Представете си да летите над океана. Изведнъж всички връзки с сушата прекъсват. Това е Бермудският триъгълник. Стотици години наред кораби и самолети изчезват в дяволската му геометрия. Но какво точно е той? Бурни вълни, времеви водовъртеж, мистериозна електромагнитна сила или развито въображение? Навлязохме в мрачните дълбини на Бермудския триъгълник в опит да разгадаем мистерията веднъж завинаги. Вярно ли е Бермудският триъгълник? Прозрачните сини води на Атлантическия океан изглеждат като идеалното място за почивка. Но външният вид лъже. Защото в самия рай има смъртоносна сила, от която може да не се спасите. Бермудският триъгълник. През вековете стотици хора са минали от тук и никога не са се върнали. Бермудският триъгълник покрива зона от около 1 300 000 квадратни километра между Флорида, Пуерто Рико и Бермудите. Моряци и пилоти съобщават за странни случаи тук години наред. Но изчезването на 5 самолета поставя Бермудския триъгълник на картата. 5 декември 1945. Ескадрон от 5 бомбардировача Авенджер се приготвя за рутинна мисия във Форт Лодърдейл. Името на мисията е Полет 19. Пенсионираният авиатор Дейвид Уайт бил инструктор по полетите в онзи ден, заедно с водача на Полет 19 Чарлз Тейлър. Той бе един от старшите инструктори, когато го прехвърлиха в Форт Лодърдейл. Бил ясен ден. Морето било спокойно. Но по средата на мисията Тейлър съобщил, че имали проблем. Каза, че компасите му не работят. Понякога се случва компас да не работи, но не много често. Диспетчерите опитали да навигират хората към дома, но сигналът им отслабвал. За часове всичките 5 самолета с 14 души на борда изчезнали. Спасителни самолети претърсили морето и небето. Дейвид Уайт бил в един от тях. Търсихме усилено няколко дни, но не намерихме нищо. Как 5 самолета са изчезнали напълно? Една теория казва, че странна електромагнитна сила е поела управлението на уредите им. Други мислят, че самолетите са попаднали в странна и смъртоносна електрическа мъгла. Или че са отвлечени от извънземни. Скоро хората внимавали за всеки странен случай тук. Джиан Куасар е един от тези хора. Не се интересувам от трагедии и инциденти. Разследвам мистериите за хора, които са изчезнали напълно. Куасар е посветил 15 години в разследване на Бермудския триъгълник и Полет 19. Написал е книга, покриваща всяка възможна теория. От НЛО до МПО. Подводната версия. Някои хора смятат, че извънземните предпочитат да пътуват в морето със странните си съдове. Изглеждат като въздушните варианти. Без перки, просто диск или овална форма под водата. Звучи невероятно, но един случай от преди 40 години говори за МПО. Той е един от най-известните за Бермудския триъгълник. Една декемврийска нощ в Майами, Дан Бурък и отец Патрик Хорган излезли в морето за приятен круиз на борда на Вълшебство. Скоро след това ударили нещо във водата. Лодката не помръднала повече. Затова в 9 часа Бурък се обадил на бреговата охрана.
Обяснил детайлно къде точно е лодката. Дори съобщил маркера на буя. С достатъчно спасителни жилетки и допълнителни плавателни устройства, Вълшебство била смятана за непотопяема. Но когато помощта пристигнала минути по-късно, лодката била изчезнала. Без останки и без трупове. Няма обяснение, за това е мистерия. Чакали са в лодка, която не можела да потъне. Според Куасар, това е един от най-странните случаи в триъгълника. Но най-забележителният е на кораба Циклоп. Този 19 000 тонен кораб, превозващ въглища, започнал пътешествието си през 1918. Бил необичаен кораб с високи кули за транспортиране на въглища. Трябвало е да пристигне за няколко дни, но Циклоп закъснява с около 90 години. Не е изпращал сигнал за помощ. Просто изчезнал без следа. Изчезването на кораба е наречено най-голямата мистерия в американския флот. Бермудският триъгълник озадачава хората отдавна. Може би ще успеем да разберем какво се случва в атмосферата на триъгълника от историята на пилота-аматьор Брус Гернан. На 4 декември 1970 Гернан летял близо до Бимини, когато видял странен облак през прозореца си. Краищата му бяха като копринени. Продължих напред и се изкачих, а той беше точно пред мен. Влязъл в облака и за минути уредите му полудели. Скоро разбрал, че мъглата се сгъстява около него. Гернан споделя какво според него е видял. Изглежда единственият му шанс бил странен проход с овална форма. Продължих напред и след това снижих. Но видях, че тунелът се свива. Бели светлини присветвали наоколо, но не бил в гръмотевична буря. Изведнъж странните линии се събраха около самолета. Бяха като пукнатини, а отвъд виждах ясното синьо небе. Наричам ги времеви линии, защото според мен виждах самата материя на времето. Накрая успял да излезе от тунела, но все още не бил излязъл от облаците. Най-ужасяващата част от пътуването му предстояла. На хиляди метри над Бермудския триъгълник, пилотът Брус Гернан току-що бил излязъл от облак. Но сега предстояла опасността да навлезе в странна електрическа мъгла. Навигационните му уреди все още не работели. Радар Майами, виждате ли ме на радара си? Най-после диспетчерите го видели и му казали, че е близо до Майами. Отрицателно Майами. Трябва да съм на поне 130 км от Майами. Тогава видял земята. Диспетчерите били прави. Той отново бил в Флорида. Брус вярва, че полетът му е отнел само 50 минути, когато би трябвало да отнеме 80. Някъде в триъгълника той изгубил 30 минути. Историята на Брус за странната мъгла и полета през дупката във времето заинтригувала много хора по целия свят. Мъглата е резултат от електромагнитно поле или заряд, обгръщащ самолета, създаден от феномен, който е уникален за мястото. Може да е от атмосферата, от влажността или пък от самото присъствие на самолет или кораб. Куасар казва, че енигмата на електрическата мъгла може да не бъде решена в самия триъгълник, а хиляди километри на север, в Ванкувър. В специалната лаборатория на физика-аматьор Джон Хъчисън. Хъчисън започнал да експериментира с радиовълни и високо напрежение в апартамента си преди десетилетия. Той твърди, че през 1979 срещнал нещо удивително. Серия странни феномени, които вярващите наричат ефекта на Хъчисън. Всичко е въпрос на радио и електростатични честоти. Когато започнах да генерирам всички тези различни честоти, започнаха да се случват разни неща.
Хъчисън може да накара предмети да левитират и метални пръчки да се стопят, без да използва топлина. И го прави с домашни електроуреди. Не е изненадващо, че много хора са скептични, включително и физикът на университета в Джорджтаун, Джеймс Матингли. Не знам какъв трябва да бъде ефектът. Сякаш всичко случващо се в къщата на Джон Хъчисън е ефектът на Хъчисън. Не знам дали това включва минаването на Джон Хъчисън през стаята. И това ли е ефекта на Хъчисън? Просто не знам. Хъчисън е свикнал с критиката, но твърди, че има доказателство. Успяла да заснеме ефекта. За щастие имам 4 отделни случаи, заснети на лента. Хъчисън се съгласи да заснемем демонстрация на живо. Не знам какво ще стане, когато го включа. Когато се заема с устройствата и другото оборудване, може да видите добра демонстрация. Ако това, което казва, е вярно, ще бъдем обгърнати от електрическа мъгла. В тази ниша килограми оборудване и завидва фолиопластмасов буркан са окачени на вериги. Хъчисън казва, че волтажът тук е опасен за хората, така че екипът ни трябва да стои по-назад. Как е в задната стаичка? Въпреки че веригите вибрират леко, камерата не успява да заснеме нищо странно. Затова Хъчисън увеличава волтажа. Ще добавя още няколко волта. И тогава експериментът се възпламенява. Удушвам нещо лошо. Олеле, опасност! Огън в пластмасовия буркан значи, че шоуто свърши. Но не значи, че ефектът не съществува. Може би просто трудно се забелязва. А личните записи на Хъчисън, те съдържат 2 часа с ефекта на Хъчисън. Стопен метал, левитиращи обекти, електрическа мъгла. Ако единственото доказателство е записът, по-добре да изследваме него. Том Флин и Джо Никъл са скептични изследователи от Комисията за научно доказване на паранормални твърдения. Те не са убедени от видеото на Хъчисън. Ето видеото с бутилката с 7-Up. Те мислят, че знаят как е станало. Тя полита. Реакцията на оператора е толкова невероятна, защото бутилката се издига, а камерата не я следва. Затова предполагаме, че не е могла да я следва. Горе сигурно е имало нещо, което не трябва да виждаме. Тяхното предположение – човек, дърпащ корда. Хъчисън твърди, че в неговите експерименти няма корда. Но Никъл и Флин смятат, че могат да докажат обратното. Видеото изглежда е заснето в някакъв гараж или работно помещение. При такъв фон е много лесно да пропуснем нишката. Приготвил съм бутилката, така че да имам контрол над нея. Закрепена е за капачката и за дъното с тънка нишка. Това ще е така нареченият ефект на куклата. Тук можете да видите нишката заради цвета на панталоните ми, но ако се отдръпна бързо, тя изчезва. Ето, вижте. Готов си, Джо? Да започваме. Добре. Никъл и Флин имитират подскачащата бутилка на Хъчисън с прост магически трик. Но могат ли да имитират електрическа мъгла? Първо дублираме светлинния ефект на фона, който, както виждаме от оригиналния запис, изглежда кръгъл и цветен, с центрирана светлина в средата, като нормална електрическа кружка. Така че монтирахме нормално оцветена кружка и ще пресъздадем полуметалическата мъгла с малко метал. Това всъщност е четка, каквато използваме в кухните си. Движим я бързо и много близо до лещата, затова не е на фокус. Осветяваме я добре, за да получим хубав ефект. Получава се ефект на частично осветена, частично матова, непозната субстанция пред лещата, която много прилича на електрическа мъгла.
Това, което господин Хъчисън е направил, не доказва нищо. Дори напротив, трябва да демонстрира ефекта си пред признати учени и в контролирана среда, изключваща трикове. Но дали тази странна електрическа мъгла не е развалила компасите ни и не ни е отвела далеч от истинския отговор? Може ли да има друг феномен, силен, но напълно естествен, в сърцето на Бермудския триъгълник? Време е да се консултираме с науката и да прибавим здрав разум към историите на Циклоп, Полет 19 и Вълшебство. И трите истории са трагични, но случаят с Вълшебство е особено смущаващ. След като поела на круиз към светлините на Майами, лодката ударила нещо във водата. После е изчезнала минути след спокоен повик за помощ. Всъщност, никой не знаел къде точно е Вълшебство, а времето изобщо не било спокойно. Авторът Лари Куш изровил фактите около изчезването на Вълшебство. Не са били на определена позиция, както са казали. Защото ако наистина са били там, щеше да е по-мистериозно, отколкото всъщност е. Нищо не е било намерено, а в онази нощ е имало буря. Но бреговата охрана пристигнала само 19 минути след сигнала за помощ. Как лодката е изчезнала напълно толкова бързо? Не е намерена нито следа от лодка, смятана за непотопяема. Теорията за НЛО или МПО е интригуваща, но винаги е трудно да намериш някой изгубен в морето. Дори при добри условия. Джим Ноу е експерт от бреговата охрана на Майами от 13 години. Голяма част от зоната, включваща Бермудския триъгълник, е открит океан и е на стотици километри от най-близката суша и комуникационна техника. Така че е много вероятно да не знаеш точното местонахождение на който и да било плавателен съд или самолет. Да добавим към това и ефекта на Гълфстрим, силното и бързо океанско течение, започващо от Мексиканския залив и отиващо в Северния Атлантик. Когато потъне кораб или падне самолет, силните ветрове и течения разбиват съда и го отнасят на няколко километра. Понякога за минути. Изглежда изчезващите останки не са толкова невероятни, колкото смятат хората. Може би е изкушаващо да обвиним за изчезванията в Бермудския триъгълник паранормални явления, като електрическа мъгла и извънземни. Но всъщност времето е много по-вероятен виновник. В Бермудския триъгълник има съсредоточаване на различни видове климат и океански течения. От север имаме струйните течения, пасатите идват от юг, а на северната граница имаме Гълфстрим, който е в самия океан. Много неща се случват в триъгълника, за които никой никога не разбира. Неща като водни смерчове, снежни вихрушки и други видове дребни феномени могат да се случат едно след друго, на стотина метра, и никой няма да ги види или да прогнозира за тях. Те просто се появяват внезапно и след това изчезват. И ако не сте точно там, никога няма да разберете за тях. Воден смерч може да разбие кораб. Или дори самолет. А има и бурни вълни. Бързо движещи се високи до 10 етажа, те изникват от никъде и могат да разбият и най-големите кораби. Но вълните със сигурност нямат нищо общо с Полет 19, когато 14 човека изчезват. Хората от Полет 19 били опитни пилоти. Но истината е, че водачът на отряда за пръв път летял по този маршрут. Въпреки че отрядът бил в триъгълника някъде на изток от Форт Лодърдейл, когато Тейлър се обадил за помощ, мислил, че са далеч на юг при Флорида Кейс.
Лари Куш смята, че Тейлър просто се е объркал и не е вярвал на компаса си. Типично е, когато човек се загуби или обърка, а компасът му показва нещо различно от това, което вижда, той мисли, че компаса бърка. Екипът следвал водача си. Тогава, според изследването на Куш, имало промяна във времето. При това лоша. Накрая трагичният случай с полет 19 може би е резултат от човешка грешка и лошо време. Но не е много лесно да обясним съдбата на Циклоп. Този кораб, дълъг 500 фута, изчезнал безследно през 1918. Той носел голям товар. Някои казват, че Циклоп лесно би се обърнал при силно вълнение. Голяма буря можела без проблем да премести товара му от едната страна, преобръщайки кораба. Проблемът е, че не е имало бури. Поне не и там, където всички мислели, че е корабът. Дълбоко навътре в триъгълника. Но възможно ли е да е бил другаде? През 1968 флотски гмурец на име Дин Хоус открил голям и странен съд на 100 километра от Норфълк, Вирджиния. Той намерил странен кораб с големи коли. Години по-късно той видял снимка на Циклоп и разбрал, че корабът е същият. Странното е, че корабът, който Хоус видял, не бил далеч от крайната дестинация на Циклоп. Когато чул за вероятното откритие, Куш започнал да пресмята. Сметнал, че на Циклоп му трябвали 6 дена, за да стигне до там. Той отплавал от Барбадос на 4 март и може би е стигнал до мястото на катастрофата на 10. Направих някои проверки за времето. Открих, че тогава е имало голяма буря, която засегнала доста от източния бряг. Някои кораби много пострадали. Отново виновникът е лошото време. Може никога да не разберем какво се е случило с Циклоп, полет 19 и вълшебство. Но разглеждайки тези мистерии, трябва да премислим още един факт. Статистически, Бермудският триъгълник не е по-опасен от всеки друг маршрут по време на силна буря. Лошото време е проблем, само ако е около вас. Поради броя самолети и кораби, шансовете рано или късно някой от тях да попадне в район с лошо време се увеличават. Въпреки че можем да обясним повечето изчезвания в Бермудския триъгълник, случаят не е приключен. Дали някоя зла сила руши всичко в границите на триъгълника? Или най-големите мистерии са резултат от лошо време и лош късмет? Преводач Любен Марковски. Текста четоха Александър Воронов, Радослав Рачев. Тон режисьор Иван Драголов. Режисьор на дублажа Петя Силянова. Студио Медиалинк.